Така, добър ден! Аз съм Георги Йорданов, а това е моят влак на Пико. Той е изцяло на Пико и е с релси на H0. Аз знам, че това е най-разпространеният модел в Европа, в света. Но днес аз ще ви покажа новата приключка. Ето този червен кран. И този мотор. Така че това са новите придобивки от автора. Сега аз мисля да ви го пусна, само да оправя контейнерите. Така, пускам го. Да знаете, пускам го. Ето това ще го. Влак. И това е той. Това току-що влезе баща ми. Той пък има това влакче. Това не е ТТ. Сега не мога да го пусна, защото не е включено. Да заминем към моя влак. Аз този влак го имам от една Коледа, като бях на 6 или 7 години. Първоначално влакът ми беше малък, с малък беше. А пък после реших да го оголемявам и така построих ето това. Това цяло. А после пък пуснах и други вагони. И така стана тази голяма композиция. Там пък има цистерни, товарни, два крана, а тук имах технически. Аз имам три локомотива, но ето този червения локомотив нещо прекъсва и затова сега няма да ви го пусна. Имам и още един черен парен локомотив, който не мога да го намеря, обаче пък този големия е много як, защото той е на ОББ и ми го подариха. Той докато върви, ето вижте, свети. Сега ще видите пак. Това от близко. Само да се завърти. И ще видите как свети. Ето виждате. Видяхте. Сега, ако искате да пусна с по-различен макет, по-странен, по-различен, трябва да събера 50 лайка и така ще има нов. Моля ви, харесайте го, според мен на вас ви е харесал. Чао!